клас. Да, по-добра. Ай, то гоптър, човек. Ай, то гоптър, бе. На същото место, брат. Какво стана, бе? Мале. Бате, каква е тази риба, бе? Дай. Ле. Какво става, бе, доброто? Подсигурихме яденето за деня. Да. Панешки, бузички. Лежец. Аре, продължаваме. Вали снег, всичко е точно, бат. За рибите мога да не носиме кепа, ама за закуските е идеален. И така времето става все по-хубаво, банда. Като тръгнахме, валеше дъжд из ведро. Сега поне сняг няма да ни мокри толкова. Какво е това? Дърветата цвят ли е това или сняг или какво е? Не бе, такова бе, кажи го да е. Дърветата вика са цъфнали, бате. Ама верно все едно така изглежда. Да бе, ма не е сняг, сеш се. Все по-весело става. Все по-весело става, хора. Нема един път да отидем на риба и всичко да е цветя и рози. Че ни затрупа снега, бате, там гьо. Лека вали. Добре, остават ни още 8 минути. 8 минути. Ще видите къде отиваме след малко. За сега е тайна. Стигнахме гьола. Това може би е гьол пред нас, а, брато? Да. О, къде е това? Какво, бе, звяр? Какво? Гладно ли си? Нямаме за ядене. Нещо няма сняг. То е... Така, сега да ви обясниме набързо. Ето това пичага тука, Чичови Петю, е дошъл... Откъде дойде, бе, брато? Кажи на хората. Пазарджик. От Пазарджик дойде до София да ме вземе и бихме още 2 часа път да стигнем до един гьол. На джипа има 2 каяка, както се вижда. Вали сняг. Какво повече му трябва на човек? И така. Ако мога да фанем и поне към бела риба, ще е топа вече. Ще е топа на топа вече. Сега ще закусиме, тъй като все още е доста тъмничко. Имаме си тук един приятел, той Кучи. Ще закусиме, пускаме каяците и ни пожелайте успех да фанем по някоя рибка. Да, дано. Айде да си обличаме екипчетата. Това нещо нема студ, нема снег. Малко съм като... Шеранджийски екип, брат. Малко съм като шеранджия, точно това ще и да кажа. Обаче... И така, банда, след малко влизаме. Днеска сме като близнаци, свичерите еднакви, екипите еднакви. Ай, кажи, да сме се наговорили така. Нямаше да станат. Ето ги каячетата, вече сме ги оборудвали. И влизаме. Охо! Я вижте кой е на вода с каячето. Венци, жив и здрав да си, браточка! Много ти е готино каячето. Оп! Я гледай какви маневри правим. Его Чичави Петю. Нашия с педали тарикат. Ей, първия каст и забравих да снимам. Красотата е уникална, погледнете само. Просто е топ положението. Няма по-голем кеф. Остава, знаете ли кое е по-големия кеф? Е, сега още една-две рибки да излезат. Нали, Чичо Пепьо? Пепьо! Ау! Ръси леко сняг. Ние сме на вода. Търсиме някакви риби.
Дали ще ги има, божа работа. И да ги има, и да ги няма. Кефа е страшен, това е най-важното, хора. Правете си кефа, забавлявайте се постоянно и не го мислете много. Дали ще има риба или няма, кой колко голяма риба е хванал, за мен лично е без никакво значение. Ето, сега снима май. Айде малко по-друг изглед ви представям. Остава сега и рибки да има. Да, остане по една рибка да фанеме. Значи, може да спрете клипа на пауза и да пишете в коментарите дали ще фанеме риби или ще е поредното капо. Обзаложете се. Обзаложете се на нещо. Еба такива. Еба такива. Студено си е, хора, да ви кажа. Но като оправяхме багажа, даже ми беше топло, викам да обличам ли тия дебелите дрехи, обаче добре, че ги облеках, защото като застанеш тук на едно място и почва да сковава. Банда от мене да запомните, няма лошо време, имаш ли правилната екипировка, кефа е на макс, нали? Петьо! Най-обичаме така да валиш снежец и аз да съм с въдицата и да съм на вода. Просто няма такъв кеф. Стига да няма вятър, защото вятър общо взето малко разваля нещата. Сега се е закрутил, обаче после тук примерно да мога да пренощуваме на къщичката, да си запалиме каминката, винцето, суджуците, То не ни пречи, бе, че спиме от джипа. Банда, след малко ще ме видите целият затрупан. Как усили снега направо наистина. Ей! Всичко е точно, само къде ръцете малко ми замръзват, но другите ръкавици са ми в колата. Значи температурата на водата е стабилна. Колко е? 4 градуса. Мани! Точно време за бели, брато. Някои хора ще кажат, че не сме добре с главата. Абе, защо каяка ми е пълен с вода, бе, брато? Сигурно се топи снега, Малко фитнес. Само че ще сваля ръкавиците, защото от греблото се мократ. Как да ги сваля тия ръкавици? Прибирам ги на топло. Закопчавам се. Така. Опа. Миро, дай нататъка, бе! Дай ти нататъка! Нали сме натам, бе? Не, бе, натам, бе! Къде? Към къщичката.
Така ли? Напълня ми се очите, брат. А? Напълня ми се очите. Оп. Това ще е добро, брат. И пастърви има тук, брат. Как пък ги виде? Не, бе, наблизко казвам, бе. А! Да. Скачих една риба и ще се откачи. Мама ти стара. Тит! Добре, ще метна аз натам. Щом натам си ме завъртело, натам ще ми е късмета. Не де, сега нема да духаш, де. Разбрали сме се, днеска да няма вятър. Тия снежинки, бе, само падат на камерата. Вързахме се с Чичати Петю, защото мене само ме носи гребем като откачен, ръцете не си чувствах по едно време. Лошото е, че излезна вятър. Гаден, грозен вятър, виелица, сняг, дъжд, сополе. Стана страшно. Пробваме ги вече на доста места, ама нещо късмета не е много с нас. Петю закачи една риба. Как я закачи, така я и откачи на фишчето. Миро виновен. Да, бе, сигурно. Сега остава да тупнем по една, 2, 3, 10 риби и да си ходим. Офа си нашата за рамо. За тия километри къде ги бихме? Поне една викаш. Или хората пак ще гледат клип с капо. Да направихме една кратка почивка, да се постоплиме, да се поизсушиме и сега отново на вода. A few moments later. Картинката става все по-хубава. Излезна още по-силен вятър. Духаме постоянно към края на гьола. Ще знаме да греба направо. Гледай къде е на вода. Мали Петю къде е? Значи сигурно се е закотвил там, аз нямам шанс да стигна до там. О, ужас! Ходи греби бата срещу вълните и срещу вятър. Малък апдейт. Излезнах малко на брега, защото излезна наистина доста силен вятър. И най-интересното е, че духа от там. Аз трябва да излезна ето там. Сега ще почина малко и се надявам просто този вятър да поспре, защото не е добре. Днеска с рибите не знам, ама каква тренировчица си направих. Спре да ме боли гърба и всичко. А сега е това в далечината, ако го виждате въобще, е Петю. Аз трябва да стигна до него и да се вържа за него. A few hours later. Бате греба от един час и ми се струваш все по-далече и по-далече. Дай! Оп! Я гледай хубаво. Е, това е бако.
Що отивам надесно, бе? Не, сега ще отида наляво. Не, бе! Дърпай ме! Така. Ама ще се обесиш, бе, ненормалник. Ще се обесиш. Ето това е. Не мога да фанеме прав път. Ди! Уха! Само не мога да разбера защо обиколих целия гео. Къде отиде? Аз ти изпреварвам, бе, брат. Поне е забавно. И така си изкарваме, банда. Какво яко. О, да нема риби, ама... Това е добре целя китайски народни. Айде, като стигнем ще се включиме, че път ни чака. Айде тук да избацаме по 5-6 риби и да си одиме доволни от живота. Айде, бе! Бата, това беше като нека... Не, бе, имам батерия, явно не съм я пуснал. Кажи честно, ти снима ли? Да. Добре. Банда, спасихме капото най-накрая. Снимам с телефона, защото знаете за моите батерии. В калъфа имам вода, бе. Всичко е точно, виж? Да, всичко точно не спаси. Всичко е точно. Важно, че спасихме капото. Така де, поне бати Мирко. Да, ти имаш 2 изпуснати, което не е малко. Да, ама пак. Когато се капо. Добра рибка, добра. Стой. Добре, доволен съм много. Какво правим с тази рибка? Един бърз релиз. Водна ли? Бате, набодеме където ме ободе куката точно. Ела. Чакай, бе. Добра е рибата, да ти кажа. Много хубава даже. Не мога да я взема, толкова са ми измръзнали ръцете. Ай. Браво. Направо надолу отиде. Yes. Какво викаш в пластовете? В пластовете, бе, брато. Записахме една рибка, тъмън си бехме казали последно хвърляне и си тръгваме. Да. И така, като стане, знаете какво се случва. Айде, стой още да мръзнеш. Дано не е залудо само. Дано. Дано и ти разпишеш, аде. Една да я извадиш, да я видиш. Да, въобще не удари, искам да ти кажа. В смисъл си ти го като едно е така. Как подевя след втората? Едно тък. Просто тък и... Пак ли, бе? Да, по-добра. Ай, то гофтър, чу. Ай, то гобстър, бе. На същото место, брат. На същото място ли е? Да, бе. Не мога да повярвам, брато. Ама е по-хубава. Повече натиска определено. Гледай. При вечер ще ги намериме ли, бе? Метай се на там, брато. Чай да засека още веднъж за всеки случай. Какво стана, бе, бат? Какво стана, бе, бат? Гледай. Ще малко авансово. Да, много натега, бе. Какво стана, бе? Мале. Бате, каква е тази риба, бе? Дай. Леле.
А толкова ми се изморила ръката вече, Ти че намери кога сапреш лайфа. направо нямам... Майко. Майко! Дай. Давай! Вътре. Мале! Хватари го, бе, брат! Не мога! Леле! Бай ви Миро, гледай, какво ги прави направо. Им къса джуките, троши им ченета. И та, виж къде се е закачила човек отдолу. Отдолу. Това е риба. Това вече е риба за филета. Брат, не ми е студено вече, верваш им. Мате, въобще не ми е студено, верваш ли ми? Гледай какво супер. Айде. Браво, машина, дай път. Ево. Айде, сега си ти върто. Епа, айде. Друго си е да те удари адреналина, върто. Така, ще ме прощавате, ако образът е размазан, но GoPro-то е буквално е намазано с рибешка слуз. А защо е намазана с рибешка слуз? Защото бате ви Миро хвана две хубави бели риби. Yes! И то в последните минути на матча. За пореден път искам да ви кажа, хора, не се отказвайте, защото щом сте на риба и искате да хванете, просто наистина трябва да направите всичко възможно. Наистина мислехме да си тръгваме, казахме си последно хвърляне, защото наистина... Други думите вече не му произнасяме. Да, много е студено, измръзнахме, ръцете не си усещаме, устата не си усещам, аз едва говоря, но в момента, в който хванах тия две риби, просто всичко забравих и се стоплих на момента. Две риби, то една след друга, което е наистина и късмет, голяма доза късмет, но пък ако си бяхме тръгнали 5 минути по-рано, нямаше да се случи нищо. Да, и то е едната много хубава риба, тъй че... Какво направи? Не отиде. Да бе, как натискаше тази риба? Искаше под каяка да влезе. На макс. Да, от всичко имаше днеска, много сме доволни, много готини да си направихме. Благодаря още веднъж аз на Венци Стаматов за това, че предостави каяк, който да ползвам. Каяка не е мой. Да, не е мой каяка, много се изкефих. Аз отдавна съм се зарибил, просто проблема ми е, че няма къде да го държа, затова все още не притежавам каяк, но най-вероятно... Каваня. Това е вариант. Мога да го сложа в пола на таван. Добре, както и да е, че вече наистина ни работят много мозъците. Това беше от нас. Ако ви харесват видеята в моя канал и ако за първ път попадате всъщност на канала, може да разгледате другите видеа. Ако ви харесват, може да се абонирате, може да харесате, може да коментирате. Коментирането е най-важно, защото това наистина много ни помага за каналите. Ще оставя линк и за неговия канал долу в описанието. G-Fishing. Абонирайте се и за неговия канал. Това беше от нас и от това прекрасно място. Ето да покажа. Тегав риболов, но се получи. Нито един, нито другия каза как трябва. Толкова сме измръзнали. Не мога да говоря, човек. Чао и до следващото видео. Чао. И финално гребане. Може би към километър. Да мога да се стопа малко.